Здравейте, аз съм Росен и днес ще ви разкажа 50 невероятни факта за Кристиано Роналдо. Пригответе се! Това, което следва, ще промени всичко, което си мислите, че знаете. Ще ви преведа през целия му живот, от скромното му детство до момента, в който се превърна в световна икона. Всеки един от тези 50 факта е по-лут от предишния и ви обещавам, че до края ще гледате на Роналдо по съвсем различен начин. Готови ли сте за това предизвикателство? Закопчайте коланите! Започваме! Ще броим от 1 до 50, като всеки факт ще бъде придружен от епични кадри. Пълното му име – Кристиано Роналдо дос Сантос Авейро, а Роналдо е в чест на Роналд Рейган. На 15 е диагностициран със сърдечно заболяване, което е могло да прекрати кариерата му завинаги. Претърпява лазерна операция и дни по-късно се връща към тренировки с невероятна воля. Изгонен е от училище на 14, след като хвърля стол по учител, който според него го е обидил. Спортинг го взима на 12 за около 1,50 паунд. Единственият играл за U16, U17, U18 Б отбора и първия отбор в един сезон. Сър Алекс го купува, след като играчите му го молят след приятелски матч. Той иска Монър 28, но Фъргюсън настоява за легендарния Монър 7 на Бекъм и Кантона. Първата му заплата достига около 120 000 на седмица. Най-скъпо платеният тинейджър тогава. Няма татуировки, защото редовно дарява кръв и избягва риск. През 2015 е обявен за най-щедър спортист, дарявайки милиони. Скокът му при глава стига около 78 метра, по-висок от средния в NBA. Телесни мазнини около 7%, по-малко от повечето професионални модели. Ударът му над 130 км/ч, почти като гепард, нали? Има галактика, кръстена CR7, Cosmos Redshift 7, открита през 2015. В родния Фуншал има негов музей, посветен на трофеите и постиженията му. И летището на Мадейра носи неговото име от 2017. Той е най-следваният човек в Инстаграм, повече от населението на САЩ. Не пие, баща му умира от алкохол и Роналдо се зарича да не пие. През 2009 Реал Мадрид го взима за рекордните тогава 94 милиона. На представянето му присъстват 80 рекорд над Марадона в Наполи. Голмайстор номер 1 на Реал Мадрид, читечен 50 гола, читечен 38 мача и номер 1 в историята на Шампионската лига, над 140 гола. В договора му имало освобождаваща клауза от 1 милиард евро. Учи социология в университета в Торино по време на Ювентус. Притежава веригата пестана CR7, Лисабон, Фуншал, Мадрид, Ню Йорк и марката CR7, бельо, парфюми, обувки, облекла за мъже и момчета. През 2014 плаща лечението на бебе над 60 евро. След труса в Непал 2015 дарява 5 милиона на Save the Children. Първият футболист спечелил над 1 милиард през активната си кариера. Прави до 3000 коремни преси на ден, дори докато гледа телевизия. Свободен удар веднъж чупва ръката на 11-годишно момче. После му подарява фланелката си. Емблематичното сил се ражда спонтанно срещу Челси в САЩ. През 2018 продава златна топка за 600 000 и дарява сумата. Той е кръстник на детето на Жорже Мендеш, един от най-близките му приятели. Поддържа восъчната си фигура в Мадам Тюсо с личен фризьор. Спи по 5 пъти на ден по около 90 минути вместо 8 часа. Най-резултатният в историята на националните отбори, над 120 за Португалия. След Евро 2016 дарява целия си бонус – 275 000 за деца болни от рак. Кара богати Вейрон за над 1,7 милиона долара. Само част от колекцията му. Плаща 30 000 за восъчна фигура у дома в Мадрид. През 2017 става баща на близнаците Ева и Матео, родени в САЩ. Първият с гол на 5 различни световни – 2006, 10, 2014, 2018, 2022. Любимият му филм е Мълчанието на агнетата. Неочакван избор. Росен? Алберт Фантрау се жертва за негов младежки матч. Роналдо му се отплаща финансово. Договорът с Ал Насър го прави най-добре платения спортист над 200 милиона година. Единственият спечелил титла Купа, Суперкупа, играч на годината и златна обувка в Англия и Испания. Любимото му ястие е бакалхау абрас, треска, картофи и яйца. Има доживотен договор с Nike за над 1 милиард, редом с Джордан и Леброн. И ето ги, 50 факта за Кристиано Роналдо. Направо е невероятно, нали? От момчето, което са гонели от училище, до милиардера и световна икона днес.
Надявам се, че сте научили нещо ново и сте се забавлявали толкова колкото и аз, докато правех това видео. Историята му доказва: талант плюс нечовешки труд и дисциплина, и всичко е възможно. Кой от тези факти ви шокира най-много? Напишете в коментарите долу, искам да знам. Благодаря ви, че гледахте до самия край. Вашата подкрепа означава всичко за мен. Харесайте, абонирайте се и включите камбанката, за да не изпускате следващите видеа. Всеки клик помага да правя още по-епично съдържание за вас. И сега за изненадата, която ви обещах. Виждам коментарите и знам какво искате. Затова пригответе се!